Както в всяка една сфера на медицината, така и в сферата на лечението на венозни заболявания, изключително важно е първата стъпка, която всъщност е правилната диагностика. Без правилна диагностика, за съжаление, няма как да постигнем добри резултати при лечението. Много важно е да се направи адекватен и точен план на лечение, който обаче е невъзможен без да установим реалния проблем. Доктор Радев, може да се каже, че съвременното лечение вече не е единична интервенция, а цялостна терапевтична стратегия. Да, съвременният подход трябва да е изключително пациент-ориентиран, т.е. не да правим просто единични процедури, а да подхождаме цялостно към лечение на проблема. В нашата сфера лечението на венозните заболявания, по-конкретно при хроничната венозна болест, това е изключително важен подход, много важен за постигане на трайни резултати. Не просто да се направи една единична процедура в конкретна зона на тяло, а цялостно да се диагностицира венозната система, да се картографира, след което да се изготви адекватен план на лечение, който да доведе до така желаните както медицински, така и естетични резултати.